Веселина Жекова, Ангел Александров, Герман Тепавичаров, Петя Димитрова, Иван Райков, Яна Тонева, Стоян Станев. Двойки с номера 83, 85, 95 ще моля да вземат своето място за първия танц. Павел Вас. Una storia irrinunciabile, io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero, sono il dolce confondo amaro che non mangi più, ma perché tu sei un'altra donna. Да ви аплодираме капитан Силван, да ви представят именно с 83 номер Иван Радев и Михайла Горависка. 85 Теодор Андонов и Ивана Колеганова. 95 Марио Димитров и Йоанна Митова. Готовност за финал да имате деца две латино